И здравейте, приятели, аз съм Крисби и днес ще направя трети епизод на Clash of Clans. От миналия епизод вече уизардите ми са станали на втори левел. Сега чакам само Таунхала ми да стане 6 и да апгрейдна лабораторията, за да направя на трети левел уизардите. Защото колкото по-висок левел са уизардите, толкова по-лесно ще вземам хората. Не помня точно арчерите или уизардите бяха се зареждали на миналия епизод. Честно. Опа, само да си обера голда. Почти всичките ми елексир колектори са вече на 5 левел. Ето, ако не ми вярвате. На втори левел са уизардите. Колекторите, този са зареждали на 5 левел. Всички други са. Сега голдмайновите трябва да ги направя. На местото. Трябва да ги направя на 5 левел, защото всички са на 3, за съжаление. И имам 2 джайанта на 6. Това е сравнително добре. Имам фул армия. И да направим една битка. Сега се борим за купи, защото миналите епизоди правя само за елексир и за голд. Но сега трябва да се боря за купи, защото паднах с един ранг, който е много зле. Играта ме обича. Направо ми предоставя голд и елексир на тепсия. Значи, това не го взема. Така. Сега. Тука. Така, тук трябва да събера елексира и голда, който ми се предоставя. Сега Бога събрах сравнително хубаво количество голд, защото ми трябва много. Убий го, бе! Фак! Са 39 000 и пак загубих 16 купи. Не имам вече да се заредя спела, защото до тук не съм стигал, за да не мога да се събера спела. Къде имам? Тук. Чай, това ще го махна. Да апгрейдна първо малко тук оградата. Значи малко по малко се апгрейдва. Почваме, окей. Сгорите се, бе, Таунхал! Тези вече са ми на 9 левел. Опа, на 9 левел и 9. Това е на 3. Това ми още ми е на 2. Члените 57, значи още 53 ми трябват, окей. Колко джайанта имам? Трябва да имам точно колкото искам. 5, 8. Така, 8 уизарда. На мен ми трябват 15, 7, значи още. 7 уизарда и другото... Не, този път трябва да се взема и бомбаре.
3 бомбара ще ми стигнат и другото барбаряни. Окей. Може би на следващия епизод вече ще съм Танхал 6 и ще съм тръгнал да апгрейдвам лабораторията. Не спечелих Джеймс тук. Какво не ми достига еликсира ли? Това ако го махна директно печеля 375 хиляди. Окей. Чао. Ще ми стигне ли? Окей. Окей. Все пак спечелих 4 Джеймс, което е добре. Окей, ще се върна като ми се зареди това. Като ми се зареди армията. Окей, хора. Зареди ми се тук. Армията. 15 уизарда, 2 бомбара, 21 барбариана и това. И 5 джайанта. Окей, да направим една бърза атака и... Нет. Борим се за купи, така че трябва да атакувам тук, така. Окей. Не там е! Никакво дебилско. Окей, пръснат се. Мисля, че ги смачках направо. Окей, една звезда им взех, сега втората звезда да им вземем. Това беше твърде лесно. Лази. Поне 2 звезди съм взел, това е сигурно. То даже не 2 звезди ми... 3 звезди. Взех го на макс, бонуса. Окей. Съм да си пусна. Окей, другия вариант е това. Quick Train. New Edit. Train. И достига еликсир. $12,800. Ами аз имам. Аз имам един спел. Окей, ще изчекам тук да ме зареди армията и ще се върна пак. И здравейте, приятели! Заредиме се армията. И да направим следна някаква лесна така за повече купи. Извинете за шума отстрани, но трябва малко да се изтърпи. Ами, тук ми изглежда добре. Да, айде, тук ще сме. Искам да нападна първо арчар кулата.
След това тук пускаме един спел. Не, чакай. Няколко е тук. Тук, окей. Армията ми навлиза тук. Тук са трепи. Така мисля, че тази атакичка поне ще събере 50%. Даже не 2 звезди ще има. Окей, 2 звезди са сигурни. И доста айтеми събрах. Да, наистина, доста. Тук нищо не съм събирал, защото няма никакъв смисъл. Окей, не е лоша. 73 000 гол, 57 май. Окей, тук събрах да си взема такова. Али, ачивмент взех 25 диаманти. Бих мани. Избих си преди малко 7 ги дадах за барбарените, да стане по-бързо. Окей, хора, мисля това да е за този клип. Ако ви е харесало краткото ми клипче, лайкнете го, напишете го. Опа. Абонирайте се за моя канал. И до скоро!